Добро утро от щастливата ми Франция. Щастлива да ме види и аз съм щастлив да съм с нея. Искам да посрещнем днес слънцето заедно с вас. И естествено, макар и да не е изгрев, всеки път, в който срещам слънцето, е изгрев. И това очевидно е една от любимите ми локации, но момента, в който прекося границата с Франция и се чувствам богат. Чувствам се някой, който е чул посланието, чул е призива и съответно се е отзовал. Може би за вас няма такъв смисъл това, но вероятно вие имате своето място и вероятно вие имате своите убеждения, своята философия, нещо, в което сте повярвали, нещо, което ви е спечелило, някаква чудесна реалност, вълшебна реалност. Тази реалност ви е викала и е поискала да станете част от нея. Спомнете си тази реалност, ето аз си спомням тази реалност, това, което сте ценили. И вярвайте, че наистина може да имате невъзможното, може да бъдете там, където не сте си мечтали, може да живеете в фантастичния свят, може да имате супер реализации. Спомнете си и си припомняйте често хората, които са ви печелили за невероятния живот. Нямам предвид материалния живот, имам предвид вълшебния живот, който ви е карал да се чувствате по наистина невъобразим начин, да чувствате, че сте нещо много повече от това, което някога сте си въобразявали, че сте. Онзи, който ви е спечелил за вашата свръхреалност, за вашата чудесна реалност, онзи, който ви е показал, че вие сте нещо наистина много повече и интелектуално, и като човешко същество, и разбира се, най-вече като дух. Помнете и си спомняйте хората, които са ви накарали да се чувствате част от магия, от легенда, хора, които са ви дали другия свят. И ако си спомните това, опитайте се да живеете там. Поне от време на време, аз лично го правя ежедневно, и растете там. Растете в това, което хората са ви давали. Естествено, ако стигнете до възможността вие да го правите за другите, правете го. Направете ги част от вашата реалност, легендарна, красива, чиста, великолепна. Ето както в момента аз правя. И това слънце изгрява за вас. Най-вероятно той изгрява и за всички други. Показвам ви нещо наистина, което рядко мога да видя на живо. Или рядко съм си мислил, че мога да видя на живо. И защо го казвам? Защото да живееш, например, там, където са живели част от героите ти или хората, които сте впечатлили, е наистина уникално, макар и за кратко. Тези хора, които са ни направили част от тяхната реалност, са ни спечелили да повярваме, че е възможно. И ако има възможност, така както те са направили разказите си за вас и вие сте пожелали съответно да живеете като тях или поне за малко да се докоснете до всичко това, помислете си, вие можете да направите това за другите. Имате възможността да ги направите част от нещо и да ги направите част от нещо много красиво. Не за да се хвалите за това, кои сте, а в крайна сметка да се похвалите за това, което те могат да бъдат. Morning! Така че продължавайте, не спирайте, наслаждавайте се на красотата и съответно не забравяйте, тази красота освен за вас е и за тези, които са готови да я споделят. Точно както вие сте били спечелени за някаква фантастична реалност, така и вие може да спечелите някакви други хора за тяхната фантастична реалност. Аз лично мога да кажа за моя свят, че онова, което най-много съм обичал, стана моя билет за такъв тип реалност. Така че обичайте и вие това, което може би ви е любимо, може би това е идеал ви, може би мечтата ви. На мен не ми се налагало да правя компромиси, признавам си. По-скоро компромисът се състоеше в това да не правя компромиси с това, което най-много обичам. И така, озовах се на фантастично място по фантастичен начин и на много такива места. Може би самата мечта е пътя към мечтата ви. Може би единственият компромис, който трябва да направите, е да не правите компромиси с съвършеното си, идеалистичното си виждане или мечтаенето си. Така че мечтайте и мечтаенето ще ви докара до реализация на мечтата ви. С мен това се случва, не спира да се случва в последните 7 години. Съм безкрайно благодарен, точно както слънцето свети и се отразява в този екран. Естествено думите са слаби, но надявам се слънцето да засвети във вашите очи, във вашите умове и сърца
и съответно да пожелаете живота ви да стане рефлексия, отражение на това слънце, така че да спечелите другите за тяхното. Хайде, до скоро пак от Франция!